Здравейте отново на всички! В това видео ще ви покажа една рецепта за косопад, особено при жените най-често се случва, когато имате често коса в гребена, когато се решете, или ви капят косата след къпане. Значи тази рецепта ще ви помогне. Продуктите за това са рошков, т.е. пекмес от рошков, лимон, също така черен кимион, само че на зърна. В никакъв случай не е млян, задължително на зърна. Сега ще ви обясня и как да смесвате, т.е. всичко ще ползвам по една супена лъжица, всичко ще е едно към едно. Сега от рошков ще вземе една супена лъжица, също така една супена лъжица лимон, също така и семена от черен кимион, една супена лъжица. Сега тази комбинация ще ви подпомага, ще ви подсилва корените на косата, ще ви помогне да намалее косопада и също така подобряване на кръвообращението и храненето на космения фоликул, което се нарича фоликул. Сега, в никакъв случай да ви предупредя, това не е някакво лекарство, това е просто народен лек. Ако имате доста косопад, много ясно, че трябва да ходите до лекар или доктор. Сега, да ви покажа как, ето по този начин, взимаме от рошко една лъжица, ето вижте една супена лъжица, слагам тук. Сега ще чакаме малко да окапе. Една супена лъжица от семената. Достатъчно е, мисля, че. Слагаме тук вътре. Сега лимона вече е лесно. Стискаме от лимончето. Дори да е с семената, абсолютно не пречи. Може да се консумират и семената на лимона. Сега всичко това, вижте, разбърквате. Между другото, черния кимион, ползите знаете, особено когато е на зърна, 100% знаем, че е натурално. Сега, това нещо консумирате всяка сутрин или вечер по един път на ден. Това е изпробвано. Ние сме го пробвали тази рецепта. По една супена, т.е. по една чайна лъжичка, не супена лъжица, ще консумираме по една чайна лъжица. Дали ще е сутрин на гладно или вечер, това ще го прецените вие, но аз да ви дам една тайна, че когато се консумира, особено сутрин на гладно, ефекта става по-голям. Вие може да махнете семената от лимона вътре, но пробвайте един път и ще видите ефекта. Наистина ще останете доволни от тази рецепта, защото при нас имаше хубав ефект. Искам всички да напишат на коментарите, след като пробват, дали има при тях ефект или не. Дано има, желая ви хубава вечер и чао от мен.